Както заявихме още в началото, БСП Лява България получихме мандат за съставяне на правителство, върнахме този мандат, потвърдихме отново позицията си, че 43-то Народно събрание е с изчерпани ресурси, че според нас то не може да състави трайно мнозинство, не може да гарантира стабилност и че предлагаме по-бързо да се върви към предсрочни избори. Представихме на господин президента нашето мнение, ако може да забърза процедурата с връчването на третия мандат на следваща парламентарна партия и възможно най-скоро да изпълни конституционната процедура за назначаване на служебен кабинет. Смятаме, че това бавене в момента не гарантира стабилност, а обратното. Поставихме въпроса, че в последния месец, макар и в оставка, правителството възлага обществени поръчки на над 1 милиард и 400 милиона лева, прави назначения, политическите си кабинети ги урежда на административни служби, правят се предложения за изпращане на посланници, вземат се решения, които едно правителство в оставка не би трябвало. Поставихме този въпрос пред господин Плевнелиев и служебния кабинет, който той ще назначи, да спре тези действия. Заявихме, че избор на еврокомисар, а и след оставката на господин Попов. Моля? Тези въпроси не трябва да се решават в момента, да не се бърза с тях и да се оставят за решаване или на служебния кабинет на господин Радев, или на едно трайно мнозинство в следващото Народно събрание. Заповядайте, ако имате въпроси. Стоян Тричков, Радио К2. Госпожо Нинова, няколко въпроса. Първият от тях. Как ще убедите своите избиратели, че сте готови да носите отговорността и да управлявате, при положение, че днес връщате мандата? Меглена Кунева дори каза, че един такъв политически акт е некултурен и от човешко и от политическо естество. И вторият ми въпрос е, вие заявихте, че не бихте подкрепили кабинет в рамките на този парламент, но ако все пак бъде връчен мандат на реформаторския блок и те приемат да съставят правителство, според вас експертен или политически кабинет би бил по-добър за България? Никакъв. В този парламент предсрочни избори и каквото народът реши. БСП има това голямо предимство и този авторитет да е последователна в това, което говори и прави. Още в началото на това Народно събрание заявихме, че ние не бихме участвали в него в правене на правителство с 38 депутати. Как бихме казали на народа си и на хората, които гласуват за БСП, че сме готови да управляваме? Като през февруари се обърнем към тях в една предизборна кампания с много ясна платформа и поискаме по-голямо доверие от това, което ни беше дадено в този парламент, т.е. 38 народни представители. За нас това е почтение и откровение разговор с хората. В момента не. Отиваме на избори, представяме ви нашите ангажименти към вас, дайте ни доверие. Когато имаме възможност с повече депутати в парламента, правим правителство и изпълняваме това, което сме ви обещали. Павел Пенчев, телевизия Европа. Госпожо Нинова, казахте, че сте призовали президента Плевнелиев да забърза процедурата и да назначи служебно правителство. Няма ли да е по-спокойна в БСП, ако новоизбрания президент Румен Радев назначи това правителство? Тук не става въпрос за спокойствието на една или друга политическа сила. Това е държавнически въпрос. Това е Конституцията на Република България, която е разписала реда, по който трябва да се върви. И в този случай ние държим на изпълнение на Конституцията и то в по-бързи срокове, защото виждаме до какво води бавенето. До вземане на неправилни решения, до хаос в администрацията и така нататък, неща, които ви изредих. Така че личния, партийния интерес в този смисъл отстъпва пред големия държавен и интереса на България. Госпожо Нинова, Вера Александрова, Българската национална телевизия, не беше ли по-добре, очевидно се върви към пресрочни избори, не беше ли по-добре настоящия президент и бъдещия президент да направят едно общо правителство, за да не се губи време? Да, горе господин Плевнелиев постави също този въпрос, че е предложил на новоизбрания президент Радев и такъв вариант, но той е предпочел да не вземе участие в сегашното
подреждане на служебен кабинет. Ние уважаваме решението на господин Радев. Не можем да говорим от негово име, уважаваме това решение и сме на същото мнение, че той, освен че по Конституция няма право в момента да се меси в вземането на тези решения, не би трябвало да участва и да носи отговорност за политически решения, които не са него. Госпожо Нинова, БТВ, бихте ли казали, обсъдихте ли с президента Росен Плевнелиев какъв е времевия хоризонт за назначаване на служебно правителство, кога има намерение да връчи третия мандат, кога крайна сметка ще имаме служебен кабинет и ще стане ли това преди Коледа? Благодаря. Зададохме този въпрос на господин президента. Той ни информира, че третия мандат ще бъде връчен на реформаторския блок, вероятно в понеделник. Но там нататък какво ще се случи като дати, дали те ще го върнат или ще опитват да правят кабинет, не мога да ви отговоря. Зависи от решението на реформаторския блок. Сигурни сме, че господин Плевнелиев оттам нататък ще спази сроковете в Конституция след третия мандат.